semana.
Подобно. Благодаря. Сте живи и здрави.
Минава да стигне до тебе. Пойдем да се отрием на там. Хе-хе-хе-хе!
Напред. А стаменцата по-долу, да не се скривате чехата. Чакаме да започне церемонията по предаването на знамената. Thank you.
Върви, народе възродени, към светла бъднина върви. С книжовността та сила нова, съдбините си ти поднови. Бъдете преблагословени, о ви, Методий и Кирил, отци на българското знание, творци на нашия говор мил. Нека името ви да живее в всенародната любов. Речта ви мощна да се помни в славянството во век веков. Уважаема госпожо кмет, господин председателя на Общински съвет, ваши благоговейства, госпожи и господа, просветни културни деци, ученици, дойдохме тук на площад Възраждане, съшествие, вървящо под звуци на българския всеучилищен хим, създаден по стихотворението на Стоян Михайловски и музиката на Панайот Пипков, изпълнен за първи път, честване на деня на свети Кирил и Методий още през 1900 година. В по-ранни епохи нашия народ винаги е намирал начин да изрази почета си и възхвалата на онези свои чеда, които са белязали неговата история с делата си. А в българската история има дела, които не се побират в рамките на една епоха и дори на един народ. Такова е делото на светите братя Кирил и Методий, което е мисия за славянството изобщо и което превръща българите в нация. То е в основата на честването на 24 май, но последователи на солунските братя са техните ученици и всички работещи на просветното и културно поприще през годините и в днешно време. И тях почитаме на този светъл празник, жителите на община Харманли, нейното ръководство, ръководствата на харманлийските училища и те самите са своите учителски и ученически колективи, музейните и читалищни дейци, самодейците и хората на изкуството. Празникът днес ще започне с издигането на националния флаг от кмета на общината госпожа Мария Киркова.
сега кметът Мария Киркова ще произнесе приветствено слово по случай 24 май, ден на светите братя Кирил и Методий, на българската азбука, просвета и култура и на славянската книжовност. Моля, заповядайте. Скъпи преподаватели, ученици, културни дейци, уважаеми съграждани, поздравявам ви с най-истинския, най-светлия и български празник – 24 май, ден на светите братя Кирил и Методий, на българската азбука, просвета и култура и на славянската книжовност. 24 май е дата, която няма нужда от доказване за мястото си в историята ни. Тя събира в себе си минало и настояще, за да проправи път към общото бъдеще. В този ден ние се прекланяме пред славното дело на светите братя Кирил и Методий, които създадаха нашата писменност, и на всички техни последователи, и изразяваме своята заслужена гордост и самочувствие, че и ние сме дали нещо на света. Всъщност, тези букви, с които ние пишем и четем от най-ранна възраст, ни носят празник всеки ден. Те ни отварят очите за огромното човешко познание. Чрез тях творим, чрез тях създаваме своето културно наследство и за поколенията след нас. В този празничен ден отдаваме дължимото признание и на съвременните български просветители, хората, които всеотдайно съхраняват и разпространяват българската писменост и култура. Поклон и благодарност към всички български учители, които носят възрожденския дух и продават любовта към българското слово, писменност и реч. Вие сте най-ярките последователи на учението на светите братя Кирил и Методий, като продължавате да предавате знание чрез слово, да възпитавате добри хора, да откривате нови хоризонти, да предизвиквате мисълта и поощрявате мечтите. Убедена съм, че това, което правите, не остава незабелязано и придобива все по-голям смисъл с годините. Нещо повече гради самочувствието ни като народ, който помни своите корени, език и минало, но гледа уверено към своето бъдеще. Честит празник на всички ученици, които всяко престъпване на училищния праг продължават святото хледолетно дело на първоучителите Кирил и Методий, като творят бъдещето. Скъпи абитуриенти, този тъй очакван и тържествен за вас ден е началото на вашето ново пътуване. Ще има радост с победи и разочарование с поражения. Ще има живот, чието красота се крие в разрешаване на сложни проблеми. Но колкото и да ви е трудно, бих искала да пожелая на всеки един от вас на първо място да остане човек. Не се страхувайте да живеете. Нека добротата, вярата в себе си и духовната сила ви помагат да вървите напред. Бъдете здрави и благословени. Честит празник на всички! В нашия град Харманли се утвърдила една затрогваща 24-майска училищна традиция. Това е предаването и приемането на училищните знамена. Ритуал, символизиращ непроходността на знанието, несломимостта на българщината и нейния вечно млад дух.
Духът, който носят учениците и тези, които днес напускат училище, за да намерят своето място в живота, и онези, които приемат от тях знамето на училището, за да го носят достойно до своя миг на предаването му на следващите поколения. Именно този ритуал на предаването и приемането на знамената на средно училище Неофит Рилски и професионална гимназия по електропромишленост и текстил Захари Стоянов ще наблюдаваме сега на площад Възраждане в Харманли. Нека церемонията да започне сега. Знаменосци за сдаване знамето на средно училище Неофит Рилски. Ходом, марш! Стой! Стария знаменосец, сдай знамето на новия знаменосец. Госпожо директор, випуск 2022 година предава знамето на средно училище Неофит Рилски, чисто и неопетнено, светиня на училището, вдъхновение за просвета и принадлежност към род и родина. Госпожо директор, ученикът Джано Михайлов, знамето на средно училище Неофит Рилски сдадох. Госпожо директор, ние, възпитаниците на средно училище Неофит Рилски, приемаме знамето на училището, с обещанието и в красотата на живота. Госпожо директор, ученикът Тончо Михайлов, знамето на средно училище Неофит Рилски, приех! Знаменосци по местата. Ходом. Марш! Традиционно на 24 май предоставяме сцена за изява на младостта на Харманли и нейните таланти. Знамето на професионална гимназия по електропромишленост и Захари Стоянов. Ходом. Марш! Стария знаменосец, сдай знамето на новия знаменосец. Ние, учениците от випуск 2022, предаваме знамето на училището, нашия символ и на младежкия пов и към госпожо директор, аз ученикът Васил Костадинов, знамето на училището сдадох. Ние, учениците от випуск 2023, приемаме знамето с уверението, че ще пазим авторитета на училището и съхранявайки традициите му, ще ги обогатим с нови отговарящи на съвременността. Госпожо директор, ученикът Христо Мирославов, знамето на училището приех. Знаменосци по местата си. Ходом. Марш! Традиционно на 24 май предоставяме сцена за изява на младостта на Харманли и нейните таланти. Празничният концерт «Поздрав за всички вас» е с участието на децата от детска градина Пролет с техният великолепен танц «Виенски валс».
Нека аплодираме още веднъж най-малките ни участници, които на есен за първи път ще прекрачат прага Народното училище. Изпълнени с енергията на младостта, окрилени от мечтите си, уповаващи се на знанията си, готови да тръгнат напред и да вървят по своя път. Випуск 2022! По традиция, по случай 24 май, с грамота и парична награда от община Харманли, ще бъдат удостоени отличниците на випуск 2022 от Средно училище Неофит Рилски и професионалната гимназия Захари Стоянов. С чувство на гордост и радост ще поканя Джано Михайлов от Средно училище Неофит Рилски, град Харманли, който е приет със стипендия за отлични постижения в Американски университет в България. Гражданският почетен медал на Американски университет в България за изключителни академични постижения, гражданска ангажираност и лидерски потенциал ще връчи госпожа Мария Киркова. За партньорство на Американския университет в България и Средно училище Неофит Рилски ще бъде връчена на директора на училището госпожа Павлова. С отличен успех завършват 17 випускници. 14 отличника от Средно училище Неофит Рилски, от които 9 са с пълно отличие и 5 с успех над 5,50 и 3 отличника от професионалната гимназия по електропромишленост и текстил Захари Стоянов с успех над 5,50. Сега ще поканим всички вас тук на сцената, за да получите традиционно подготвените грамоти и парични награди от община Харманли. Яница Антонова Дарадидова с отличен успех 6. Виктория Георгиева Недева с отличен успех 6. Христо Евгениев Иванджиков с отличен успех 6. Мартин Станиславов Михов с отличен успех 6. Даниел Митков Янков с отличен успех 6. Госпожо Киркова, моля заповядайте да наградите отличниците. Дарина Вихорова Хъмова с отличен успех 6. Георги Георгиев Пенев с отличен успех 6. Габриела Галенова Георгиева с отличен успех 6. Мария Лачева Миткова с отличен успех 6. Джано Димитров Михайлов с отличен успех 6. Слави Сидеров Славеев с отличен успех 5,84. Ясмин Али Али с отличен успех 5,70. Мерлин Гюшен Махмуд с отличен успех 5,77. Виктор Бориславов Борисов с отличен успех 5,62. Димитър Светозаров Петков с отличен успех 5,56. Анастасия Тодорова Иванова с отличен успех 5,83. Ивана Господинова Имандиева с отличен успех 5,78.
Енес Събри Кърхасан с отличен успех 5.61. Награда за отличен успех и от клуб Бизнесът за Харманли с председател госпожа Катя Стоянова. Отличените тази година са Христо Евгениев Иванджиков, Ясмин Али Али и Ивана Господинова Имандиева. Моля.
Благодарим ви, че бяхте част от празника. Празник – гордост и радост за всички българи. Празник, който се чества и извън пределите на страната ни, защото делото на светите братия Кирил и Методий е културно богатство за цялата европейска цивилизация. Празник на духовното извисяване, на стремежа към усъвършенстване, чрез постиженията на науката и културата. Още веднъж, честит празник! С пожелание за крепко здраве, мъдрост, сила и вдъхновение. Тази вечер от 19.30 часа отново тук на площад Възраждане ще пожелаем на добър час на абитуриентите от випуск 2022. Заповядайте и до нови срещи!